Здравейте, дами и господа, Excelsior 5 тук с някаква свиня. Добре, какво са правиш такъв смотаняк? И днес ще играем Saints Row в четвъртия. Четвъргата. Знаеш, че мога да пускаш стоите на палата? Не. А. OPS. OPS. Фук. Чай само малко, че. Какво стана? Позираме. Ами, даме. Добре, пускай ми се тази, като почуваш. Чай само сега правилно отпочиваш, че не съм много добре, трябва почувам. Тъй, пускам мисията. Тъй, сега ще кажа трите мисии. Значи, трябва да или едната е да спасим Пиърс, неща. Бен Кинг или Аша. Аша спасим, защото Аша Кира, нали я знаеш? Добре. Да Брокенш или Галиганян Галянг. Ай, там ли учваме сега? Къде? А, на синичкото. А, вътре симулацията. Симулант, що симулираш, бе? Това ще дойде на тази врата тук. Tab Rescue Game. А, не Rescue, ми резюм, бе. Аха, Partners Objective. Ти спауна ли са, бе? Да. Пу, те, бе. Айде, аз тям. Чакай малко, че аз не мога да... Аз съм още май на кораба, майка. Аз почти стигна. Ау! Мен ма спауна в някаква водичка. Дай, пак съм пред уни кафе, не добре. А, тук има някакъв, чакай. Чакай малко, wait. Тук има някакъв пиздец свирил китара и се сува китарата на пътя и иска чакай, пари. Чакай, идвам. Вътре има ли пари? Няма пари, той човека, като акордиона ме напомня. Чакай, идвам. Кай не е. Като акордиона на центъра? Да, ма свири на китарата, така скат моите. Ма има всички струни. Много красив, много хубаво свири. Харесва ми. Айде. Що е, много си грозен на дете, ба. Чакай, къде ти е, бе? Някой ма застреля, защото бих на акордиона. Аз го хвърлих. Аз го убих на акордиона, как виж. Това си някой прави се. Или пък ни на акордиона ми оранжен пи с химикала. Чай малко е. Дед си пей на химикала, знаеш го? Не. Не го знаеш, дед има женски глас. Не. Ами моля детото да е с кантара. Какво? Дето като се прибрах ми и вика оле-ле-ле нещо там къща. А, да. Той колко ще ще е? А, тъс ли аж е, аж е Акира е. Ух, да. Мамо. И ние ще... Трябва да я спасяваме ние. Просто. You want some? You want some? I'll give it you. Мога влизаме с мат? Моя клас свиня. То смат не е ли гей? Май, не знам. А, моя вкъв се преобразуе. Не знам. И твой ли е такъв? Да. А да ти кажа, можеш да по-хубо сега. Да. Ихи. Ихи, бааа. О, то спределено, че ми трябва. Чалънс. Между другото, Джонни Гад, знаеш кой е? Не. Най-добрият приятел на главния герой. Да, ти го знам. И е един от най-добрите... Сейнс. То с какво се обажда? Дай бам един вбелявам там аз съм. Оооо, ти ги направим вече по глата. Ти само игра, брат, не съм живяя. А, ти са Орсан, брата е. Ейс Вентура. Ейсес. Вчера, брат, ли играем с Милен и той ги исна. Добре. Чеш да исни два пъти, ма Гошо му го зей. Видя се разгрижда. Който не знае, говорят за CSGO. Той говори за CSGO. Мене ми кажа, ей, свиня! А! Hold up! Ти ми е познато. Дай на мен, първата мисия може би. Не, нещо друго. My, the first mission.
Та се тъпна, трябва да дойде, да се тю ли бе? Айде върви малко по-бързо, ма. Ей. Ау! Hold position. О, да, тук сега трябва да се бива. И ком мое не мога да се пусне стима ли какво? Та се трябва да го пускай. Айде по-бързо пускай го е. В момента трябва да намерим нашия зод двойник. Уж така. Дзан, дзан. Шало, как си тия, Педро? Ко стана е? Шало! Опа! Иване, че къде ще да го биш, оле? Да, така че. Да, не разбрах, добре. Трябва да седим в сенките, така да се каже. Гледай се, тази докато... Аре, какво е, бе? Яс мога, яс мога. Добре. Shoot those lives. А, ето го! То смога го убия направо. Stay out of the light, виж какво казвам. Да, трябва да седим зона с стената, добре. Коя стена? Не знам, а то смога го дропна веднага. Ако то сляпне, не мога види. Не знам. Бава съм го в простака. Окей. Аша. А! Скри са! А, кил ли е? Чули звука ли е такова? Трат! Е, ще го убия. Дигнах лево. Hot position. Hot position. Чакай, не мърде. То тук застрелям се. Не, не, тая трябва да направи нещо ме. Ало! Стейси. Open the... А, трябва да ми при шахтата. Айде, отваря. О, хиджери са чу нещо. То звук ще знаеш го застрелям. Минай. Добре, аз не знам. Дай при... Дай първи си си, си телефония. Да, чай, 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 чай. Стана го, бегай! А, той, той. Воу, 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 ей! Ко става е? Леко с кючека. Айде мърде, бе! Ох, не мога мина. Шало. Ди я стрелен, ди я стрелен. Де е ще дешкър? Аз, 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 а, промъркнах се. Ооо. Телепортирам се между другото. Да, и аз. Защото шахта е много тясна. Да. Това са блъска в мене. Ето го то спира, ето. Убили го. Майка ти путката. Find evil you. Вау, за който трябваш да правим ти? А, да се стреля. Защото е по-някакво... А, вау, вау, вау! Мишън фейлд, брате. Какъв мишън фейлдър? Ей! Защото, братле, ти тръгна да грушаш, като не беше чупен на той. Ай, ще щупим. Е, кочпа се провалим. Тя играе повече. Чакай. Сидай. Аз тръгам, чао. Сега тук внимай. Даме. Скри се. Вау. А, ого, когато сглота е. Айде оставим, а? Аз се обих без ескал. Не си нахев, то покажеш едно нощче на картинката, но аз не знаех. Аз пак ли трябва да хаква? Моля ти се, чекпоинт! А, хакна! Ау! Браво, браво, браво. Hold up, hold up. Wait, ta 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 ta. Тос моя тъп ли е? Ей, таз ми взе кашона! Аааа, така е лошо и че спойл. Майната ти, Райна. За кога ли го е? А? За кога го викам, браво. Аз минавам от дясно. А не, не мога. Пъти от тази. Wait for him to pass, okay. Те са костя нурки, нинджа! Давай, лап, мами, тъй че мръсна, пути че мая няшко ли тя, дай, дай, мами. Чай, чай, не, не мърде! Чака още не. АУГ! Тос може да ни кръща, брате.
Какво? Коста, аз ти кажа да изчакаш малко. Не, ако навърни от там, дед си мисля. Не, няма да навърни. О, гъгълъпа. Чи ли го? Да, фейма с мога да пълна. Бавно. Вау, бе. Чакай го да мине покрай тия просто. И му изяваш колата. Въобще как са побрахме в тия коти? Тот агент, бе? То знае, са го убивали преди? Ехе, то с толкова далеч не може да бъде. Опа. Михо, ще чакаме. Типа, какво цъкаш, човек? Аз виж. Бокс кил. Много далеч. Как се промъкна набързо. Айде, те скочи на земята. Воу. Ай, ма. Ало. А, шахта. А, ти е по-лесно. Айде, бе. Отваря ме. Аз ще минал тука. Не, ти чакай да ти отворя. Колко хубава шахта. Да чакай да ми отвориш. Да, бе. Минаваме тук през някакви светлинки. Светлинки, да присъзна. А, и тези хора, които са вътре в тези, в, които ги измъкваме в момента, те са ги вкарали в най-лошите им кошмара. И на тази кошмара е злата версия на нашия герой. Що тя не хареса? Не знам. Ама, аз минах. Остана. Не знам, аз бях за тебе през цялото време. Да, добре. Ти падах на дупка. Е, ето го. Ти ли съм аз? What the fuck? Johnny Gat. Добре, отиваме да убиваме този чичко, дете да говори. Той беше колот от Батман. Ама нещо. Ооо, фак ли ма? Бай, той да не умре. Опа. Шоу. Айде! Зигзаг. Идвам, копелета! И за тебе ще да? Чичко ги събараш, ма трябва да ги убиш после. Аз го играя безопасната. Айде безопасната, чупим врата. Бам, една глава смята да оближиш пода. Стоун Колд Стънър. Те с май умряха. О, идва точно на среща, добре. Воу, събори ма. На тебе. Как въобще е възможно? Не знам. Ало, на где бе? Сега ако изляза точно, че не знам. Умре, дебре. О, не, ти беше ужасно. Ти играл ли си го? Да. Играл си до тука? Да. Кога е? Януари на новата година. Нали кажа, че си играл толкова? Не играл съм. Ти превъртал ли си играта? Не. До къде си го? Не знам. Ти кажа. Просто аз ще имам много хора, с които трябва да се бим.
Плюс, плюс главния босс, те че... Те смешки тебе. Те с много бавно умира, да трябва ги цели му глоча. Ти, здравей. Ти си едно... Този дълни го оцелих, мерси. Както ги виждам на CS, като играя Arms 3, какъв са червенички. Те сега като виждам ти и го чакаля да затъга очи, те се покажа. Да се покаже. Оооо! Гей колко много има тука. Айде, има ше тука. Да, аз ти казах, че има гадни работи. Ще успееш да губиш? Кой бе? Орбота, ще успееш да губиш? Добра. Аху. Аз ми не чу от нези, дето умират 5 години. Да, не той беше такъв. Рей, Мистерио. Курлеле, пурлеле, хорлеле! А! Робот? Робот ме? То се надо умре, бе! Почу да на ту, when they come for you! Оооо, то е смотни си! И мере. Кур-пур-пур. Кур-пур-пур. О, сега ще събим срещу чичкото лошия. Би те казал до них, че сверен. Йее, браво, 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 ще събим. Ейес! Йо, Evil, you, Evil? Кой е Evil? Покай се, кобро! Еш ми куру. Тос... Като му гледам колко бързо му свърша хилата, но ли ще губим? Тос пак кво лежи горе? Кое бе? Тука на единия паднал някакъв... Само, аз взимам гард, аз взимам такъв. Взимам хостидж, мостидж. Аз се крия зад една барака, той не може ме оцели. Той само тебе стреля, бе, не ме вижда, бе. Мерси. А, застрелял! А, чичко, чичко роботчо. Изумли го за джико, е. Умри, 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 моля се път не, моля се. Ай, слез долу, е, Педро Гонзалес. Заааа, слез долу, бе. А, още един робот, браво. Не, не би проработите, не би проработите. Ако него. А, умрях, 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 умрях. Хубен? Хубен, хубен. Хубен, хубен. Revive your homie! Дига лъпа! Revive your homie, ли тъс умря ли бе? Ще успееш да издигнеш? Да, стигнах. Shoot generat... Generator... Raytar. Kill Evil you. Evil. Тот бъкле пак напърне хила, тая майната че райна бе. Тот толкова трудно ще умре, че ние ще умрем няколко пъти преди него. Ни трябва да стои... Аз търся такъв с гардове, да мога да си ги фанна като хостейдж. А една център има със стъпия ти снайпер, мръсене. Кво стана бе? Педерас. Йоле, бегай! То си мой ма... Цели ма... О, хилата ми е много нисък. Ааа, свещава. Аз тука да имам... Ааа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 а Няма ли лука да убия някой? А, хилт, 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 хилт. Ох, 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 хей, лук, лисен, хей, лук, лисен, факин на ноинг фери. Аз го цели отдалеч, тос не мога да... да ма смогни. Да, тука е доста хубава позиция. Еш ми куру да бе, куру, аре, маме. А, трябва да убим генераторите, генераторите. Ай, дай. То ще го убим набързо. А, сега стреля по мене. А, не, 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 не. Не знам по кой стрелям, аз му искам снайпера.
Алло, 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 есть. Аз съм метнах на земята и се спасих. Аз съм мере по-бързо, е. Това тя е генератор и така? Май да. Не знам, аз дори не аз събия с него, аз ще скрия някъде. И от много-много далеч ще го целя. Аз съм се скрил от къде. Майка ти, путки на скъпе, съм бил ваш само, е. Кой умря? Не знам, аз ще го спаса. Женичката ли умря? Ох, да, ама, тост работа я... Работа я отмече, докато е мъртва, бах ти човека. Ай, ревайва, аз ще... Къде е нашия? Ай, тук. Не знам, работа са майзира нещо съм. А, работа, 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 бега, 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 бега. О, добре. То трябва да го разсиваме някак. Здравей, робот. Че? То с направо му щупихме... картата памет. Не знам, а почти обихме Педро Родригес. Да. О, е, не са хипър пак, не, майка ти педера. Айде. Покай се пак, покай се. Дей бягай, гей. Ху, ху. Една четвърт остана. Си на нов филт е Педро. Айде за стреляй, бе. Йес! Йес! Пъди долу тафана. Той подскача. Стана му хубаво и почна да... Ох! Гледай сега какво го правим. Винди ми казвай. Ти ти кара ли се? Спък, где се запал? Може да запали лошо тип накрая. Като няма място вече от трупа и полива ги с бензин и пали клечката. И когато свърли хубава цигара направи и ти. Той има още една кутия, спокойно. Добре, този път съм сам в играта, Дани не е с мене и сега ще им да са... променим малко и ще му направим изненада за следващия път. Ain't nobody got time for that.